поне 30 бездомници в Русе ще посрещнат студа и снега на улицата. Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Аз съм Илана Ангелова. Очакват ледоход по Дунав. Зрелищна катастрофа блокира движението по Придунавски. Цистерните от Хитрино вече са край Русе. Повече от 30 бездомници в Русе ще посрещнат идващите студ и сняг на улицата, където живеят. Това заяви днес за TVN експертът от БЧК Павлин Петров. Става дума за хората, които са известни на доброволците от Червения кръст. По думите им, техният брой със сигурност е по-голям. От утре в България се очаква да нахуят студ и сняг. Тази утежнена обстановка поне 30 русенци ще останат на улицата, където живеят, защото нямат собствен дом. Около 30 човека са на улица тези, които така ние имаме информация за тях. Но разбира се, те са повече, тъй като не сме достигнали до всички. Доброволците от БЧК от днес обхождат хората по русенските улици, за да им осигурят храна и топли напитки. Те се опитват и да убедят бездомниците да се приютят в приюта поне за големите студове, които предстоят. Това, което ние ще направим, е да обходим евентуални места, където се събират бездомните лица, и да им предоставим сандвичи и съответно топла напитка, тъй като знаете, много ще бъдат ниски температурите по прогноза и ние искаме да извършим превентивни дейности с тях. Също така да ги мотивираме да отидат в приюта за бездомни на Каритас, а също така и да посещават нашата кризисна трапезария. Това, което сме договорили с управителя на приюта Добрия Самарянин, е евентуално за тези няколко дни, които ще бъдат най-тежки, да може да им се предостави възможност да могат да спят там. Според регистрите на БЧК в Русе има над 150 бездомници, но част от тях вече са се настанили в приюта. В много тежка ситуация остава семейство, което живее в подземие. Става дума за баща с двама синове, които обаче отказват да се приютят на топло в Добрият Самарянин. Приютът в тези студени дни ще работи на пълния си капацитет, но няма да откаже подслон на бездомниците в тежката зима. Хората без подслон в Русе обитават различни екзотични кътчета из града. Бездомник, например, живее няколко години в трабант на паркинг пред блок, преди да бъде убеден да се пребере в приюта. Движението на товарни автомобили над 12 тона ще бъде спряно от утре до 7 януари включително. Това съобщиха от пресцентъра на Министерството на вътрешните работи. Движението на камионите ще бъде ограничено заради очакваното влошаване на времето. Мярката е въведена заради очакваните обилни снеговалежи в цялата страна. При усложнени метеорологични условия за периода от 9 часа на 5 януари до 9 часа на 7 януари ще се спира движението на тежкотоварни автомобили над 12 тона по участъци от републиканската пътна мрежа, за да не се допускат задръствания и блокиране на коли, както и да се осигури достъп на техниката, за да почисти пътищата. Решението кои участъци ще бъдат затворени ще се взимат от междуведомствен щаб. От МВР предупредиха да се избягва пътуване в тези дни, освен ако не е крайно наложително. Оттам напомниха на водачите да тръгват на път само с подходящи гуми, заредени резервуари и батерии на телефона, да шофират с повишено внимание и да се съобразяват с указанията на сектор пътна полиция. Информация за актуалната пътна обстановка ще бъде публикувана на интернет страницата на Агенция Пътна инфраструктура. Национална ваканция за всички ученици в България бе обявена днес след заседание на правителството. Причината за нея е рязкото увеличение на болните в страната и очакваните тежки метеорологични условия. Премиерът Борисов призова министрите, участващи в сформирания с негова заповед, национален щаб да работят изключително активно. Той призова екипите на ДАИ да следят товарните автомобили, които създават проблеми на пътя през зимата. 2017 година започва с лоши новини за корабоплаването. Липсата на валежи през ноември и декември по цялото поречие на Дунав доведоха до ниски водни нива. Очакваното понижение на температурите на въздуха също може да изиграе лоша шега за нормалното движение на кораби по реката.
Ниските водни нива в комбинация с предстоящите отрицателни температури са предпоставка за образуване на ледоход по Дунав. От Изпълнителната агенция за проучване и поддържане на реката изразяват оптимизъм, че до заледяване може и да не се стигне. Причината – минусовите градуси няма да се задържат трайно. Големият проблем обаче – ниското водно ниво на реката е на лице вече няколко седмици. Едва 3000 кубически метра в секунда е водният поток в общия българо-румънски участък. Тоест два пъти по-ниско от нормалното водно количество. И затова в момента в целия смесен българо-румънски участък наблюдаваме ниски водни стоежи и от своя страна имаме ограничение в дълбочините на определени участъци. Няколко са критичните участъци в българската част на Дунав, които са с дълбочина под 2 метра и половина. Те са около остров Белене и в по-малкият, близо до него, Милка. Именно там има заседнал кораб. Усложнява се ситуацията и около остров Бръшлен. Днес поспешно за там е тръгнал хидрографският кораб Вид. Там има известно струпване на кораби, което означава, че се наблюдават ограничения в дълбочините. Предстои му измерване и да преценим по какъв начин да подобрим обстановката. От Агенцията за проучване и поддържане на Дунав напомнят на корабособствениците да следят както хидроложката, така и метеорологичната информация. Тя може да се открие и на интернет сайта на агенцията. Важно е също да не се претоварват съдовете. Немски автомобил катастрофира пред регионалната инспекция по околна среда и водите в Русе днес преди обед. Заради инцидента движението по булевард при Дунавски беше ограничено за известно време. До инцидента най-вероятно се е стигнало след понасяне на пътя. Колата е излетяла в страни и се е забила в дърво. Не е ясна причината за инцидента, но не е изключено да е имало тънък лед, тъй като мястото е по-усойно. Зад вулана на немското возило с варненска регистрация е била млада румънка. За щастие, инцидентът се разминава само със сериозно гънатило марини и оплаха за младата жена. Звукът от удара е бил чут от работещи в близките офиси, които недоумяваха как се е стигнало до инцидента. На място е била направена проба за алкохол, която е отрицателна. Заради катастрофата обаче движението по булевард пред Дунавски в обедните часове беше изключително затруднено. Това стана причина за образуване на тапа от автомобили. Русенският районен съд одобри постигнатите споразумения с прокуратурата на 31 иракски граждани, които опитаха да преминат нелегално границата на България. Мигрантите се признаха за виновни. 48 иракчани бяха открити натоварени в тир с бомбони. Мигрантите са осъдени на по 8 месеца лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок. На един от непълнолетните е наложено наказание 4 месеца условно и обществено порицание. Единият от чуженците вече е осъждан за влизане в страната, заради това получи ефективна присъда от 3 месеца затвор при строг режим. По искане на районна прокуратура Русе на българските шофьори Димитър Г. и Никола Н. е взета мярка за неотклонение задържане под стража. Двамата са привлечени като обвиняеми за опит да преведат през границата на страната 48 лица без разрешение на надлежните органи на властта. БЧК Русе извади от резервите си легла, отдела и възглавници, за да помогне при настаняването на мълчуганите в приюта Добрият Самарянин. В критичната обстановка на 31 декември, че отворихме нашия резерв, извадихме легла, одела, постелочен инвентар, възглавници, закупихме всичко необходимо за малки деца. Защото, както знаете, 3 от децата, които са на възраст от 10 до 13 години, бяха настанени в нашия приют, да бъдат на топло място, да бъдат нахранени, а останалите майки с другите деца, между които имало и дете на една годинка, което се води все още в бебешка възраст, бяха настанени в кризисния център. В момента всички деца са откарани за настаняване по определените от закона места, уточних от БЧК. Цистерните на фирма Bull Market, които се преобърнаха на гарата в Хитрино на 10 декември сутринта, вече са докарани край Русе. Те обаче са оградени с сигнална лента и са под охрана. Всички 11 цистерни, които бяха преобърнати, са на територията на полигон на 10 км от Русе. По цистерните има видими следи от удара. От фирмата коментираха, че те са обезопасени, макар че вече се водят метална скрап.
Цистерните, които дерайлираха край Хитрино, вече са оставени на площадката зад мен. Те ще останат тук по разпореждане на прокуратурата и ще бъдат под постоянна охрана. Първоначално цистерните бяха транспортирани до каменна кариера близо до село Хитрино. Там на 27 декември е започнало тяхното окончателно обезопасяване. Процедурата е включвала освобождаване на остатъчното налягане от цистерните. Предприети са били и стъпки за инертизиране на средата с газообразен азот. Със заповед на областния управител на Шумен на фирмата е бил даден срок за извеждане на цистерните от границата на областта. Според дружеството са били пренебрегнати всички техни искания за нормален технологичен срок за натоварване, което е наложило работа при изключително тежки метеорологични условия. Охраната на цистерните е била организирана от разтоварването на първата пристигнала край Русе. Всички те ще останат под контрол, тъй като представляват веществени доказателства. И още по темата. 41-годишният русенец Димитър Михнев, който е управлявал влака убиец, днес излезе от ареста. Той беше освободен под парична гаранция от 10 000 лева. Димитър Михнев беше освободен точно на обяд от ареста в Шумен, след като неговия работодател внесъл парична гаранция от 10 000 лева, която определи Варненския апелативен съд. Машинистът отказа всякакъв коментар. Доволен ли сте, че да освободите? Не, няма да дам изявление. Не го мъчете, човек. Благодаря. Традиционният ритуал за богоявление в Русе ще се състои в петък на Кея на Дунав. Церемонията ще започне в 11.30 часа. Желаещите да скочат във водите на река Дунав, за да извадят богоявленския кръст, ще бъдат записвани до 10 часа на 6 януари. На място всеки от тях ще премине медицински преглед. Друго условие е да имат навършени 18 години. От съображение за сигурност тази година организаторите са решили да наложат ограничение на броя на хората, които ще се включат в ритуала. Те не могат да бъдат повече от 12. По традиция успелият да извади кръста от река Дунав ще получи парична сума и хавлия от кмета на града. Празника ще започне с летийно шествие от катедралния храм Света Троица към мястото на водосвета. Ритуалът ще бъде воден от негово високо преосвещенство, русенския митрополит Наум, който след водосвета ще поръси със светена вода строената почетна рота, знамето, официалните лица и присъстващите на празника за здраве. А сега с поглед към новините от страната. Изпочупени прозорци и избити дограми са основните поражения на училището в Хитрино. Дали стартира нормално учебната година след ваканцията, днес провери лично министърът на образованието и науката Меглена Кунева. Усилен труд кипеше днес в училището. Строителни работници подменяха укривените дограми с нови и остъкляваха на ново изпочупените прозорци. Директорът на училището запозна министър Кунева с ситуацията, че ремонтът се бави. Сега разбирам, че стъклопакетите, които е трябвало сутринта да бъдат докарани, все още ги няма. Тъй като училището е на общинска издръжка, отговорност за ремонта носи кметът. Той беше категоричен, че няма да има забавяне при ремонта. Аз както обещах днес в рамките на деня всичко ще бъде сложено. Министър Кунева настоя за коректност при доставката на стъклопакетите и избухна скандал. Аз ги чакам. И аз ги чаках 20 дена да се появя. Кой да се появи? Винаги сме били на позиция, господин. Добре. Ректорите, учителите тук да се появят 20 дена поне от кума срама да напитат какво бихме ви помогнали в рамките на тези 20 дена с какво. Те са на работа всъщност от утре. Те също са във ваканция. Така че... Цяла България хората се стекоха тук да помагат с каквото могат. Учителите на училището да се скрият. В крайна сметка се разбра, че сградата ще е напълно готова и отоплена за първия учебен ден на 9 януари. 253 са децата, които ще започнат учебни занятия в училището в Хитрино. От първия ден с тях ще работят психолози от мобилната група на Образователното министерство. Земетресение с магнитуд 3,6 по скалата на Рихтер разлюля тази нощ Велико Търновско. Епицентърът на труса е бил в района на Козаревец. Към момента няма данни за пострадали и нанесени материални щети. Земетресението е регистрирано малко след полунощ в близост до Стражица, но усетено и във Велико Търново. Според Института по геофизика, геодезия и география, трусът е бил с магнитуд 3,6 по скалата на Рихтер, но 4,2 показал сеизмографът на Европейския средиземноморски сеизмологичен център. Да, усетил го. В хоризонтална посока, доста силно, но за късо време, за няколко секунди. Към този момент в местото няма подадени сигнали за вреди и щети.
Според Българската академия на науките, епицентърът е бил на 2 км дълбочина в земната кора, в района между великотърновските села Джулюница и Козаревец, на 9 км от Лясковец и на 18 км от областният град. Затова трусът е усетен на много места. Около 12 часа имам и домашен любимец, който ме погали по крака, докато се събудя, и това разклащане беше доста силно. После се обади моята майка, която живее в друга къща. Тя ме сподели, че този трус е бил с страхотно бучение. Просто нейната къща е с гредорет, или как се казва. При мен усетих само разклащането, без това бучение, защото любимеца лаеше. И то първо избуча. И ще кажа леко, че сняг падна. Пък то няма сняг там къщата. И подире, то ни тръска, ами така хоризонтално. Почна да... Аз седнах на леглото. Аз мача гледах там английските. И... Та жената и тя го усети. Дейтихте ли земетресението? Да, усетил го. Да. Да съм се изплашила, не. Не, разбрах, че някой от тук или не от Вранча. Не беше нещо страшно, но много замтя най-напред, след и разклача два пъти и се замина. Към настоящия момент обстановката е спокойна и няма данни за пострадали и нанесени материални щети. Два тира изгоряха тази нощ на международния паркинг край село Куцина. Камионите с регистрация от Молдова. Те са били натоварени с медни намотки и подцинкована ламарина. Според пожарникарите, огънът е лумнал от отоплителен уред в една от кабините. Само за секунди пламъците обхванали и другото паркирано в близост 20-тонно товарно возило. Оказало се, че единият шофьор се топлял с газова бутилка с рефлектор, но тя аварирала, тъй като не може да се ползва в затворено пространство. Малко преди това, двамата тираджи изготвили вечеря на същия котлон, но легнали в кабините и заспали. Сигнал до пожарната в полски тръм беше подаден около 2 часа и 30 минути след полунощ, но въпреки усилията на огнеборците, и двата камиона са унищожени напълно. За щастие, шофьорите са невредими. Агресивен баща от доброжанското село Телерик потроши спешното отделение в МБАЛ Добрич. Дъщеря му имала силни болки в корема, оказало се гастрит. Мъж вилнял спешното отделение на многопрофилната болница в Добрич на 29 декември, съобщи доктор Трифон Йорданов, изпълнителен директор на здравното заведение. Мъжът потрошил няколко отделения в болницата, нападнал и охранител. Гражданин е използвал груба физическа сила и разбива две стъкла в бившото спешно отделение, в последствие разбива вратата на новото спешно отделение, която е автоматична с триплекс стъкло. Впоследствие оказва и физическа сила върху наш служител. Мъжът откарал 14-годишната си дъщеря в болницата, след като му било отказано посещение от екип на Центъра за спешна помощ. Може би се е наложил да изчака от порядъка на 10-15 до 20 минути, което е в рамките на допустимото. Прият е в болницата, в детско отделение, с диагноза гастритни оплаквания, остър и развиван гастрит. Според доктор Йорданов, страданията на момичето най-вероятно са били от няколко дни, но е потърсена помощ единствено в спешния център. Стана ясно още, че тинейджърката си е падала и по алкохола. Колегите, дори част от тях я познават. Постъпвала и по други нелицеприятни поводи за оказване на медицинска помощ. Недопустимо е гражданин, който търси медицинска помощ, независимо от какво среща на среща си, да се проявява агресия. Нито от едната, нито от другата страна. В случая и по думи на охранителя, който е при нас, е бил на служба, на пост, по изказване на гражданина е бил употребил и алкохол. Здравното заведение ще заведе иск за материални и морални щети срещу агресивния мъж. Германският съд в Штутгарт е взел решение да върне в България Хюриет Сюлейманов, който преди две години уби на пътя трима младежи от Плевен. Очаква се до няколко дни шофьора да пристигне в Ловеч.
През април миналата година Ловешката окръжна прокуратура издаде европейска заповед за арест на напусналия страната Хюриет Сюлейманов. Той получи окончателна присъда от 15 години затвор от Върховния касационен съд за това, че на 5 май 2014 година уби в катастрофа край Луковит Владислав Горанов, Николай Менков и Цветелина Таскалова от Плевен. Процесът срещу него се водеше задочно, тъй като Сюлейманов успя да избяга от страната, докато беше под домашен арест. Мъжът беше задържан в Германия. Съдът там трябваше да прецени дали са налице изискванията на закона и международните актове, за да бъде екстрадиран в България, за да изтърпи наложеното му наказание. По думите на прокуратурата в Ловеч, в момента в който мъжът бъде върнал у нас, ще започне изпълнението на присъдата му. Три момченца са проплакали в болницата в Ловеч в последния ден на старата година. От здравното заведение отчитат по-малко раждания през 2016 в сравнение с година по-рано. 222 бебета, които са проплакали в родилното отделение, като сред тях са и три двойки близнаци. Последното за 2016 бебе в Ловешката болница се казва Алекс и е шесто дете на 28-годишната му майка, която е от град Угърчин. И в края на емисията една спортна новина. Председателят на Българския олимпийски комитет и настояща световна рекордьорка в скока на височина Стефка Костадинова излезе с официална позиция по повод идеята за анулиране на всички световни рекорди в атлетиката. Според нея тя е несериозна и некоректна. По думите на Костадинова, отмяната на рекордите в атлетиката ще е неуважение и спрямо тези, които са постигнали връх в кариерата си. Според намерението ще отпадне не само рекордът на Костадинова от 209 см в скока на височина, но и постиженията на Сергей Бубка и Юсейн Болт. Това беше и по-важното от деня, което избрахме за вас. Още новини от региона и от страната ще намерите на нашия сайт TVN.bg. От мен Йоана Ангелова и от екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.